Здравейте хора! Днес ще играем FC, както винаги. Ако искате още мощни, хубави видеа, лайквайте и дайте съберем поне 2 лайка. Както знаете, имаме Пеле и днешната ни цел е да вкараме 3 гола с него, 4 с нея двата от миналия клип. И да. Дали ще можем да вкараме общо 4 гола за 2 клипа с един и същи играч. Така, почваме матч. И да, ние отбора му става, но както винаги имаме Пеле. 9-5 Пеле. Най-добрата, не една от най-добрите картички. Така, Занети паска към Гаринча. Гаринча се справя, паска към Крос. И Гаринча! Гаринча! Пеле! Вече имаме 3 общо гола с миналия клип. Така, първи гол за този клип с Пеле. Може много тъпе, ама сега, пак е гол. Затова броим го. Дали ще може в този матч пак да направим 2 гола с Пеле? Ще видим. Така, Сом се опитва да вземе топката, но не успява. Винисиус атакува към нас. Така, дали може възможност за гол? И Бензема отбелязва гол с отвратителен интернет. Имаме, такъв е живота, на мобилни данни сме, брат. Такъв е живота. Навънка сме, затова ако духа нещо и се чува. И мой проблем, ама просто не ми се чака да отида вкъщи, чак тогава снимам. Така. Ще ни даде ли фаула? Не. Така, Занети към Гаринча. Така. Добре. Хора, ако искате на някакви страшни игри да качвам, ало, може да пишете. Мане, Маркиниус! Пасна. Уи! Мане. О, не, брат. О, не. Пак Кроска! Бате, вместо ни да вкараме 2 гола с един същ човек, с един и същ футболист, брат, те ни вкараха с 2 гола с един и същ футболист. Гаси. Брат, той нашия атакува отива с Винисиус до края на полето и паска на Бензема. Брат, и то е така и аз мога, брат. Ма не правя, защото съм истински играч! Бълбете! Така, този играч е добър, по принцип. Мисля, играй добре, де. Ама, брат, виж как долно го прави с Винисиус. Всеки път как няма отбелязва голове. То това, ако не вкара гол, брат, ти трябва да си нека дърен. Ти това като го правиш, то е ясно, че ще е гол, брат. То ега се пич. То винаги така може да. Опа, брат. Неймар, няма ми трикваже. Аре, бе, пич, поне един пас да мине. Опа. Така. Опа. Крос към Сон. И Сон прави лайнян движение, ама какво се прави? Брат, виж, едно и също прави.
Ама едно и също, бе, брат. Виж го мазния бот, бе, помбер долен. Скапам. Абе, тук фала, брат! Прямо, бе! Бате, ще изляза извън нерви. Ще поудея. Опа! Къмпале! Искам за мен е фала. А така, бе, бати, той ма бусна като някакъв пиандура. Крос! Към! Гаринче, какво правим? Нищо не правим, но паскаме на Пеле. Паскам Пеле, той не прави нищо! Ще поудея. Аре, бе! Брат, също прави, бе, брат! Едно и също, бе! Да ти скапам букука долен. Брат, виж го, бе, брат! Едно и също! Не мой играе долния бот бомбера малък. Да, бе, брат, сега ще загубим заради някакъв бот, бе, пич. Няма да го позволя това, брат. Опа, Пеле! Не мой на този вратаря. Разбираше. Така. Последни минути. Няма никакви последни минути. Да, бе, брат, така. Те ми биха с някакви хипертъпите неща. Те ме биха с някакви хипертъпите неща, брат. То разбира се. Гаси, пич. Еми, хора, неуспешна е мисията за това. Ако искате другия клип да е още по-мощен, лайквайте. За жалост не ви направих радости с 2 гола на Пеле, но другия клип ще направим 3 гола с Пеле. 3 гола с Пеле за един клип. Аре, чао, хора!